Окей, приятели, освен че явно съм забравил да стартирам клипа, ами минах там преди, стана едно нещо, тръпах някакъв кораб и ето ме отново на пътя. Този път обаче никаква идея на къде съм. Аз се блъскам като не знам си какво. Някой стреля тук. Значи има от моите или мене стрелят, или ония там гадини стрелят. Никаква идея. Трябва да разберем. Може би тук има от моите. Да, значи мене стрелят именно. Явно ще ме стрелят. Но откъде? Добре. Добре. Само тук. Какво бе? Това възможно ли е? Как е възможно това? Как е възможно да ме оттрепат? Как? Окей, разбрах на къде съм. Да продължаваме. Не, че няма много време. Случи го това, бе. Така, включи го. Сега просто е време да изпотрепваме идиотите тук. Ясно, трябваше на времето да игра CS. Да, уважаеми зрители, трябваше на времето да игра CS. Пеко, трепак ли, бе? Право на мен. Бре, тая помпа аз не би трябвало да я хабя много, ама... се тая. Тук мост няма да видя. Тук виждам някаква си... нищо. Значи тук няма нищо. Значи съм насам. Има тук някаква кутийка. Тук пише фул. Тук има стълба и явно трябва да се качат по стълбата. Тук това, който трепа, дори аз не знам как. Тук има друга стълба.
Те, какво пише тук? Чакай. W, extern, retreat, turn left, turn right, house pick up or drop. Аха. Чай сега. Сега се успокои въжето. Той нещо явно няма да мога да го карам или няма мога да си взема лодката, т.е. бричката. Взимах я. Тей, сега обаче на къде трябва да я пусна? Може би от другата страна. Може би като например ей там. Дам. Да, точно така е трябвало да направя. И... Тей. Сега с пистолет съм по-точен. То е ясно. Айде, сливате. Педерас. Значи пак ме стреляш. Тей, по-става. И багва. Знаете ли какво? Няма само ви да мятате гранати. Готово. Тей. Сега, да погледаме. Уважаеми зрители, да погледаме на къде какво има. Тук няма нищо. Тук си мах някакви патрони. Ами, очевидно трябва да продължавам. Очевидно явно там трябва нещо да си направи тук. Трябва да си отворя вратата. Ето, да. Много странни такова. Лостове. Трябва да ги пробвам. И после да ме спере тук. Добре. Вау! Не знаех, че мога и това да правя тук. Асфалт виждам, добре. Добре, готов съм.
Тей. Сега, насам има... Какво има? Кама тук. Тук няма нищо. Тей, тук няма никой. Но аз съм насам. И... Естествено, аз няма да се тръча толкова лесно. Ох, майко, не мога да шофирам с това нещо. Не съм чак толкова добър шофьор. Това бе? Той само да ми се появи наблизко и го трепя. Еля. Едно е такова свалих, но по трудния начин. По-точно по този начин. Нямам повече. Тъй, че се за... Ай! Качвай се! Качвай се и продължаваме напред по пътя и тук по асфалта. Че асфалта нещо много обичам. Сериозно ли? Сериозно ли, бе? Майка ти да е па! Сериозно ли паднах тук? Ага, добре. Добре. О, да. Този път успях. Така, направих си път. Какво има тук? Нищо няма. Давай по асфалта. Карам си по асфалта. Супер. Дей, че тук не може да влезеш. Така, що ми... Сега. Да даваме с леки движения, защото знам ли асфалта какъв е. Тей. Кое това е? Прави това нещо. Да не се взриви после. Той е някакъв магнит тук. Аз не мога да се движа с него. Не бе! Уважаеми зрители, тай край ме мрази нещо. Това ли бяхте само, бе? Жалко, много си малко. Аз възи потрепах. Чух още или някъде. Къде си, бе? Къде си, бе? Малко ли? Само малко не са, братко мой. Само малко не са, брат. Само очите виждам. Това па са сини очи.
Тей, както се вика, и само че те виждам. Тей, кой има тук? Има то врата. След аз влезнах. Тей. Готово. Чай сега. Тук имаш някъде хил. Нали тей? Много странно. Еба си ванната. Само чувам някакво ехо тук, братко мой. Право се сцепвам от кеф. Тей. Ясно. Продължаваме си по пътя. Само да влезем по-навътре. Тук още ли живе, братче? Тей, сега. Ахам. Сега разбрах на къде съм, но това нещо ми пречи. Бах ти фойерверката направи този камион. Така. Сега. Давай. Лекичко, давай. Така, браво. Браво, давай сега да продължаваме. О, боже, аз какво старам на пози и тук има кръв. А там няма даже и път. Но тук няма път. Да, тук малко ми е чудно как ще мина. Така, става ли? Това е москвич. АЗЛК. Базикам си, не е москвич, ама на такова го приличавам. Те, тук вече мога ли мина? Мога. Сега тук има нещо синьо и предполагаме някаква стена. И предполагам, че не е и там. Ще ми ебе майката от гърмежи само. Вече не. Тук мога ли мина? Да, бе, ще мина аз. Ще мина, ама другия път. Тук помога. От обратно, да. Добре, значи трябва да изключим тук, уважаеми зрители, в някаква стена, за да мога да продължа напред. Добре. Просто е с G. Чухта. Тъче не ме видяха, мисля, че. О, боже, че ми изкаран килици.
Сте много, а? Ах! Ах, уважаеми зрители, тъй. Мисля, че ги изпотрепах. Готово. Че ги изпотрепах също. Сега просто знам, че ще има още, ама... Тей. Как каже бе това да го случва? Гравити гъна. Може ли да й помогна? А, така. И басяхто. Тъй. До тук се справихме чудесно, уважаеми зрители. И смятам да продължа след малко.